тържествения момент, за който сме се събрали. За тази цел, разбира се, искам да ви помоля първо да приготвите телефоните си. Извадете, моля, телефонните апарати да са готови за снимане. Приглушихме осветлението. Моля ви да притихнете. Моля ви за тишина. Искам всеки от вас да си спомни най-хубавото нещо от детството. Нещата, които са ви карали да се чувствате уютно и в топлината, която все едно никога няма да изчезне. Искам да си пожелаете едно желание. Не го казвайте на никого, просто искам в тишина. Ако знаете колко е красив площада с тези грейнали телефони, това е момента, в който да си пожелаете едно желание. Освен това, искам да си спомним, някой от нас никога не го забравяме, но това, че хората, всички хора са добри. Моята теория е, че всички са ангели до доказване на противното. Няма хора, които се раждат лоши. Няма деца, които са се родили лоши. Няма да разказвам никакви притчи сега, просто е достатъчно всеки да се слуша в сърцето си. И ако имате любим човек до себе си, да го хванете за ръката, да го погледнете в очите и да му кажете, че го обичате. Защото тези моменти са много малко в живота ни. Обърнете се към елхата. Снимайте така, както е тъмна. След което искам да видя вашите погледи към сцената отново. Защото искам да посрещнем нашия своеобразен домакин тази вечер. Кмета на нашия град, когато всички обичаме и на когато всички сме благодарни за това, което направи за града ни господин Димитър Николов. Добър вечер, скъпи мои съграждани. Прекрасни сте, прекрасен град. Това е най-любимия ми ден в годината. Празника на град Бургас. Празника, в който ние всички почитаме нашия свети Николай Чудотворец. Освен, че празнуваме празника на Бургас, ние, разбира се, кулминацията на празничния ден е да запалим коледната елха. Но преди да запалим коледната елха, позволете ми като кмет да благодаря на всички вас за това, което сте, което вършите. За добрите деца, които получават непрекъснато шестици, за всички, които се трудят в бургаските фирми и работят усърдно, за всички, които работят за благото на този град. Няма по-добър град в България, запомнете го от мен. И сега ми позволете да поканя тук на сцената човека, който специално дойде да уважи нашия празник и да ви поздрави всички вас, президента на Република България, господин Румен Радев. Моля за ваши аплодисменти. Здравейте, господин президент. Представям ви областния управител на Бургас Мария Нейкова. Добър вечер, бургазли! Първо, искам да благодаря на господин Николов за поканата и възможността да споделя с вас празника на Бургас. Винаги е огромно удоволствие да се връщаш в Бургас, но най-добре да се върнеш точно на 6 декември, на празника на града на морските хора. Когато целият град празнува по силата на една отколешна традиция. Но Бургас не е само град на здравите традиции. Бургас е град на прогреса, град на бъдещето. Бургас показа как може по най-добрия начин да взаимодействат общината, която има ясна визия за развитие на града, с вас гражданите, с държавната власт, с обществените организации, с бизнес. И резултатите след години работа са на лице. Днес в Бургас еднакво добре работят, съжителстват както тежката индустрия и транспорта, така и информационните технологии. Бургас се превърна не само в пример,
Бургас вече задава стандарт и в образование, и в здравеопазване, и в зелени политики, в иновативни решения, в грижа за възрастни, за младите хора, за хората с специални потребности. Но през всички тези години едно нещо остава неизменно. Това е свободният, свободолюбив, творчески дух на бургазлии. Бургас, откакто се помним, е и ще продължи да бъде град на поетите, на художниците, на артистите, на музикантите. Бургас дава огромен принос не само към брутния вътрешен продукт, но към българската култура. Също така, научно е доказано, че най-красивите и интелигентни жени са тук, в Бургас. Но мога да добавя и най-взискателните. Затова и бургаските мъже все ги тегли към морето. Кой с сърф, кой с яхта, кой на кораб, но все натам. Искам да ви кажа да продължавате да се гордеете с всичко това, което сте постигнали, да се гордеете с вашия град, да се гордеете с вашите млади хора, с вашето ясно и сигурно бъдеще. Пожелавам ви светли коледни и новогодишни празници, здраве, топлина и щастие. Честит празник! Нека помолим президента на Република България да остане след нас, защото сега ми позволете да поканя едни деца, които през тази година са направили така, че Бургас да се гордее. Децата, които са постигнали изключителни успехи, първи места на международни олимпиади, състезания и конкурси, сега ще дойдат около мен, защото те заслужават тази чест и те ще ни помогнат заедно да запалим коледната елка на град Бургас. Площад тройката е тесен. Трябва ни по-голям площад. Това са Мария Стоева, Диляна Видева, Кристиян Матев, Цветелина Илиева, Нина Кирилова, които са ученици на годината, и Добромир Петров, студент на годината. Аплодисменти за тях! Това са децата, които със своите успехи заслужиха своето място до кмета на града и президента на републиката и областния управител. И така, нека обратното броене да започне. Пригответе телефоните си. Всички да пригответе телефоните. 10, 9, 8, 7, 6, 4, 3, 2, 1. Ура! Честит празник на Бургас! Честит празник, бургазлии! Няма по-хубава елка в България!
Нищо не чух. Братя, бирате! Братя! Кои братя? Бирате! Едни мои страхотни приятели от едно известно време насам, ние направихме с тях един общ проект с продуцента Игор Марковски. Даже направихме концерт в Летния театър, обаче нямаше много хора, поне не бяха толкова много. Брати Аргирови са специално за нашия празник тук. Заповядайте, момчета, къде сте? Аплодисменти за тях! Сега, тъй като драго ми е, че сте на моя сцена, родна сцена. Сега, искам да ви попитам. Да, кажи. Работи ли микрофона? Не. Тъй като на всеки гост на сцената тази вечер... Сега работи. Задавам въпрос. Какво е Бургас за вас? За нас Бургас е... По-близо микрофона не те чуваме. За нас Бургас е слънце, море, страхотна публика и, разбира се, най-красивите жени, което ето, виждаме го доказателството тук на сцената. Ама това вече президента го каза преди вас. Най-красивите и най-потенциозни. Солидарни сме, явно президента да. Е ценител и разбира от тези неща. Да, вие сигурно сте родени някъде другаде, което не е Бургас. То няма никакво значение къде сте родени, ако не е в Бургас. Не е Бургас, в Пловдив сме, но не е далече. Искрени съболезнования. Просто ние всички тук сме родени в Бургас. И нищо друго не искаме да кажем. И знам какво значи за вас това, че за вас Бургас е море. Защото вие, уважаеми, любими приятели мои, вие си планирате кога да отидете на море, а ние сме си тук. Постоянно сте си на море. Ние сме си у нас. Ние тръгваме за морето, когато ми замирише на море. Така. Затова обаче сме много щастливи, че сте наши гости. И много сме щастливи, че ще ни изпълните едни от най-любимите песни, защото всъщност те са любими на всички тук. Има ли някой тук, който не знае поне една тяхна песен? Няма, нали? Обикновено младите водещи казват: много шум за брати Аргирови. Обаче аз искам да ви видя ръцете, да ви видя телефоните и да видим, да чуем коя ще бъде първата песен, с която ще започнете. Първата песен е Силвия. Симо, готов ли си? Симо, готов ли си? Готов е. А готови ли са момчетата отзад? Аплодисменти за брати Аргирови!